Здравейте, аз съм Росен, а ви отново с канала ми Росен Чено. Аз съм Крисо. Его Крисо, пак сме на риболов. Много е късно. Така ни пуснаха. Така ни пуснаха късно. Имаме около час и половина риболов. Затова няма да губиме време, направо почваме да ловиме. Крисо слага зелената смърт. Тук реката е доста малка, така че най-вероятно ще има успехи на клатушки. Ще видим. Останете с нас да видим дали ще изкараме хубави риби. Ето я. Супер борбена риба. Много красива балканка. Тук балканките са супер красиви. Отново същия воблер. Тук е. Откачи се. Втора риба на същото място, на същия воблер. Пак удар. Три удара вече. Колко е красиво, а? Каква природа. Ето. Клатушка, 1 грам, рибка, 5 санта. Не, повече от 5 сантиметра, десятка може би. Рибката, не клатушката. Ето я, втора риба. Просто добре, че се откачат тези рибки сами. Оп. Рибите се откачат сами. Там има конда, знаеш, внимай. Оп. Най-сетне нещо малко по-така. Не е само бебешоци. Малко е. Охо. Отново на клатушката. Отново не е 35-ца. Браво бе, Крисо. Та хуба риба. Охо, дабъл. Опа, моето се откачи, защото те дърпах като луд. Ама Крисо на воблерчето
Сезона кое, я да видим. Опа. Чакай. Чакай. Жълто зелено. Той си ги лови този воблер. Джунгли, брат. Минаваме през джунглата, за да ловим риба, копале. Само тук внимавай, че има много подводни клони, брат. Ето. Да бе, изкарах я пак бебенце. Браво, бе, Крисо, бе! О, бе, това е 35-цата. Топ риба, идвам. Топ рибка. Или не е 35-цата. Тя е много леко закачена. Браво, бе, брат. Хубава риба, много красива. Глед, каква риба, брат. Може, перките, какво става? Много красива риба. На воблерче тук. Е там, точно е частичен. Топ. Брутална риба ме взе тук. На клатушката. Аз не, че не искам, брат. Просто става много късно. Аз видим, че тия места са супер подходящи тук. Охо! Ето е, брат. Пак се откачи копеля. А на кое? На воблер? На клатушка. А ти на клатушка ги гърбиш? Фак! Фак! Защото не ги виждам въобще как ми взимат. Браво бе, Крисо! Охо! Това е финиша, бате, на финишите. Фанах я? Не. За съжаление, но е... Да кажем, 25. Хуба риба. Риболов свърши. Е, бам ти риболов. Това не беше сериозно. 10 часа и 5 минути е. Едва излезахме от гората, защото за малко се изгубиме. Кози пътечки! Направо си се изгубихме. Абе, намерихме си път и стига с това изгубване. И яко се бях стресирал. Крисо му успокояваше. Не ходете там сами, защото доста от вас ще познават реката, обаче сами не трябва да ходите. Защото както беше светло, за секунди стана тъмно като в... Да не казвам къде. Да, и Роската каже, че имаме 10 минути до колата, те беха 40. Защото беше тъмно. Иначе за риболова се получи топ риболов. Какво ще кажеш? Надърпахме много риби. Зеления воблер отново ги смазваше в вирчета по две педи.
вадахме по 6-7 риби, направо сечи. В смисъл това, който го дадах на Крис, защото той него го остане едно дърво. Не ходете да го търсите, оцели го склон и изчезна. Колкото и странно звучи. Или падна в реката, или някъде дълбоко в гората. Просто тоя воблер си остава вечно там. Някой ако си го намери, със здраве да го ползва. Има история, много риби. Аз повях предимно на клатушка на 1 грам. Даваше доста добър резултат, тъй като реката беше много ниска. Крисо на 400 мм воблер с жълто с зелено, който е и оранжево коремче. Над 20 риби. Има доста риби, изкарани и закачени. За съжаление 35-тицата само я бленувахме. Не сме сигурни дали я хванахме. Една много голяма риба ми се стигна на мене за там. Може би беше 35-тицата, никой не знае. Но със сигурност ще се върнем да се бием пак с тях. Но няма да е по това време. Защото положението наистина излезе извън контрол този път. Мога да покажеш колко е часа. И сега ще покажа, ето часа. 10 часа и 10 минути. Ето. И не на последно място искаме да се извиниме на жените си, че сме такива идиоти. Да, това то не става само с извинения, трябва. Национален ефир се извиняваме. Трябва купим и нещо друго, ама ще видим какво ще. Иначе... Да сме живи и здрави. Котката. Жива е котката, подминахме. Риболова го пишем успешен. Успешен със сигурност. Прибирането и не го пишем успешно. Дано да има... Ето, полицията, тя са пратили се, жените са пратили да ни търсят жандармерията. Успешен риболов, наистина беше хубав риболов. След като тръгна кофти, после нагоре нещата се получиха доста добре. И дано да е видеото да ви е харесало, защото се постарахме бая. Точно така. И до нови срещи. Да не се загубим. Да не се загубим, да мога да обичиме видеото в YouTube. И лайквайте, харесвайте, шервайте, сабскрайб бутончето. 2000 абоната, свичери, тениски, голям giveaway. Още го обмислям, Крисо ми дава идеи, ще има бая награди. Воблери, клатушки, въртележки, всичко, което се прави ръчно. Всичко ще има. Може би ще има 2-3 свичера, тениски ще има доста. Абе, ще има награди. Няма да е само за един. Няма да е само за един човек, да.